Част от онази епоха е превърната в музей на миналото дело. Той е единственият подземен минен музей на България. Той не се помещава в сграда, а се намира в истински земни подземни стари подробници. Музеят е дълъг около 650 метра. В 30-те експозиционни ниши се проследява историята на въгледобива в България през повече от един век. Мястото буди изключителен интерес и заради уникалните експонати на епохата си. Само в този момент. А колата на транспортна лента 1936 година. Проходчески комбайн. Конюшни, сега мултимедийна зала на дълбочина 50 метра. Посетителите могат да видят и автентични миньорски инструменти. В експозицията на музея се представени аксесуари, екипировка на миньори, рудничен телефон и средства за вътрешна комуникация, предпазни средства, самоспасителни и други експонати. От 1891 година до 1926 година Перник е сред населените места с най-бързо увеличаващо се население. От 1000 до 13 000 души. И това не е случайно. Заплатите на миньорите са няколко пъти по-високи от тези на доста работници, дори и в столицата София. През 1929 година е станало едно забележително за всички събития. Перник е бил обявен за град. Празникът по този повод бил почетен от много важни държавници, начало с цар Борис III. И така, в края на 19-ти и началото на 20-ти век, едно населено място от малко българско село се превръща в европейски град. Въглищата правят Перник най-бързо развиващия се град в България. Миньорите получават най-високите заплати в страната, дори по времето на голямата депресия. Държавни мини Перник изграждат болница, поликлиника, черква, театър, стадион, плувен басейн, две училища, детска градина, минен хотел, столова, баня, профилакториум, белодробна болница, почивна станция и всичко е безплатно, а миньорите получават поне два пъти по-високи заплати от средната за страната. Jungle.